Човек, огромно е, бе! Яйлате пиленца при батко, да ми Простак! пейте сладко-сладко. Принеси батко, принеси батко, принеси пеем сладко-сладко. Пажби! Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой, и выходила на берег Катюша на высот. Опираш се до мен и ми казваш нещо тихо, аз се усмихвам и ти разбираш, че ми е яко. Това не е вярно! Всъщност може да е вярно. Ай, тия хора не се научиха, че не се влиза в отзадето, бе. Отзад е свещено място, там не се влиза без да чукаш, бе. Значи ви човек сега пират го направи си на автомонитор, така ли? Автомонтьор, два ми ръце, ще ремонтирам всичко аз по теб. Автомонтьор с златни ръце. В казан си се пекла, по тръбичка текла, бирчице. It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents? Who are your parents? I'm gonna call Child Protective Services. It's time to stop! Focus mode engage. Камбаните звънят, а теб те няма. Как ме намери, бе? Смотаняк! Хубаво си поговорихме. Този път имаш микрофон, следващия път като се видим очаквам нещо друго. Говориш ми мръсно, гледаш ми влюбено ти, а в ума ти за нещо му да мислиш си. Не, каквото си мислиш? С бяла свещ в ръка, твоето име Защо, бе? и проклинам аз бедността. Защо няма радост за теб и за мен? Я ще ми чурката сега. Вече няма да разбравам, че чурката ме е голяма, че от толкова приказки за чурки, чурката ми стана майтап. Защо този свят за нас е студен? Няма ли съдбата над нас да се смили и някой ден да се завърнеш ти? Hello! Мистер Рейс, 2 месеца на лъв, за и е PayPal да го... Еди си какво. Здравей, мистер Рейс, благодаря за 2 месеца народ, добре дошъл обратно. Гледаме компилацията, след малко ще обърна повече внимание. За теб и за мен. Упс. Не бе, какво правя? What the fuck? Чупих тока. Спрях ли ти? Але! Бях ли ти тока, бях ли жестока? Жив съм! Не искам друго. Живей ми се лудо, жив съм, безгрешни няма на този свят. Умирам! Оставам ти храна. Има месо в пилето, бе! Има боровинки в моето пиле. Вземи се от него. Умирам от глад. Умрях ли?
Не, Лагна? и аз сурово месо. Жив си, бе! Чакай, стой! Умри! Умрях! Мамка му! Бях на 0,5. What? Вали, камъните падат. Аре бе, брат, ти нормален ли си, бе? Оставе! Моля? И това от кука е старо. Има хора тук, бе! Какво? Ще ме избутат. Те откъде дойдоха, бе? Те са с пънчлък. Ами аз умрях. Совет ташани. Оставе! Аз съм Сънчо, ида от Горица, да ви кажа лека нощ, дечица, зимна нощ. The Pussy Destroyer. Ами. Чакайте, забрах нещо важно. Не бе. Твоите идвай носи бестис. Как си дивен, няма да в моя гест лист. Мишко, виждам да че гледаш към...